Така, пускай си работите. 100, шикан вляво. Десен остър 2 дълъг, в ляв остър 222, внимание. Ляв остър 222, внимание, в десен обратен 2. В десен обратен 2 на второто изхучи. В ляв обратен. В ляв обратен затворен. Ляв обратен затворен. Обратен затворен. Десен объл 2 дълъг. Превал, десен обратен 2. Обратен 2. За ляв обратен затворен. Обратен затворен. Ляв обратен. Ляв обратен. Превал. Десен остър. За остър 22. Дръж вляво бордюр. Дръж вляво бордюр. В ляв объл 2. Дълъг в шикан. В дясно. Шикан в дясно. 30. Ляв обратен. Ляв обратен. За обратен затворен. За обратен затворен. Обратен затворен. Десен остър 2. 30 шикан. Ляво. Десен остър 2 дълъг. В ляв остър 222, внимание. В ляв остър 222, внимание. В десен обратен 2. В десен обратен 2. Обратен 2 в ляв обратен. За ляв обратен затворен. За ляв обратен затворен. Обратен затворен. Десен объл 2 дълъг. Превал. Десен обратен 2. Десен обратен 2. За ляв обратен затворен. Обратен затворен. Ляв обратен. Ляв обратен. Превал. Десен остър. За остър 22. Внимание. Дълъг. Дръж вляво. Бордюр. Дръж вляво. Бордюр. В ляв объл 2 дълъг. В шикан от дясно. В шикан от дясно. 30 ляв обратен. Ляв обратен за обратен затворен. Обратен за обратен затворен. Десен остър 2. 30 шикан. Вляво. Десен остър 2 дълъг. Десен остър 2 дълъг. Ляв остър 222, внимание. Остър 222, внимание. В десен обратен 2. В десен обратен 2. В ляв обратен. В ляв обратен. В ляв... За обратен затворен. За обратен затворен. Обратен затворен. Десен объл 2 с финал. Объл 2 с финал.